Studio Petar Angelov. Благодариме Ти за прекрасната Райна, Господи. Цялата слава отдаваме на Тебе. Айде, нека да го хвалиме с ръкопляскане. Той заслужава. Саши. Айде, благославяме малката Райна и прекрасните родители. Като палина в медете влез, по небеса потердя, опорядал си с величие, ама родел. Като палина в медете влез, по небеса потердя,
Ofuriado si izveličije, amarodel. Blagoslovi nebeva e rajna, blagoslovi nebeva e šukarja, blagoslovi nela, so starnuš da i ne upe. Blagoslovi nebeva e rajna, blagoslovi nebeva e gudlja, blagoslovi nela, so starnuš da i ne upe. Ajde vsički, blagoslovi nebeva e rajna, blagoslovi nebeva e šukarja, blagoslovi nela, so starnuš da i ne upe. Blagoslovi nebeva e rajna, blagoslovi nebeva e gudlja, blagoslovi nela, so starnuš da i ne upe. Amin. Хвали на хмере девле, о небеса путерьо, офуряв до си извеличие, амароде. Като хвали на хмере девле, о небеса путерьо, офуряв до си извеличие, амароде. Благослови небева е райна, благослови небева е шукарня, благослови нела, со старнуш да и не лпе. Благослови небева е райна, благослови небева е гудля, благослови нела, со старнуш да и не лпе. Браво за подаръците! Това е библейско, когато се роди Исус, какво му принесоха? Дарове, злато, ливан и смирна. Благослови небева е райна, благослови небева е шукарья, благослови нела, со старнуш да и не лпе. Благослови небева е райна, благослови небева е гудля, благослови нела, со старнуш да и не лпе. Благослови небева е райна, благослови небева е шукарья, благослови нела, со старнуш да и не лпе. Благослови небева е райна, благослови небева е гудля, благослови нела, со старнуш да и не лпе. Аз съм в голямо вълнение и голяма радост,
Не знам по какъв начин да излъчва моята си радост. Радостта ми е голяма. Както на мен, така и вярвам на всички на това място. Нека Бог да ме благослови. След толкова много години, моя брат искаше от Господа да има детенце. И днес Господ наистина изпълни неговото желание. Аз ще ви кажа, брати и сестри, за човеци невъзможно, но за Господ всичко е възможно. Халелуя! Така че ние сега ще се молиме за малката Райна, ще се молиме и ще предадеме във Божите ръце. Но преди да предадеме, преди да се молиме, аз ще дам на моята сестра Яшарка да изпее една песен преди това. Да не бързаме, просто да го направиме като за Господа. Нека Господ Бог да ме благослови. Готови ли сме всички да пееме за Господа? Да издигаме Господ, алелуя! Халелуя! Чува се в нощта и ангелите пеят пак хвала. Дойде велик Спасител на света за теб. Крест на смърт понесе Той за теб. Пътят славен извървя Исус. Воден от любов за теб умря. Исус умря, за да живееш ти. Аллилуйя!
благодариме Ти за тази радост. Сърцата са ни радостни, Татко, за подаръка, който си спратил на това прекрасно семейство. Слава, слава, тук е кафе нас, Торола, барока базас. Слава, слава, тук е кафе нас, Торола, барока базас. Слава, слава, тук е кафе нас, Торола, барокко базар. Торола, барокко базар. Торола, барокко базар. Халелуя! Благодари на Феде Влески, защото знам, че те се помолиха и Бог им даде. И какво ще кажеме? Благодари на Седе Войске. Алелуя! Алелуя! Благодариме Ти, Отче, за този прекрасен подарък. Благодариме Ти за Райна, Татко, че Ти я изпрати в живота на това прекрасно семейство. Алелуя! Благодариме Ти, Отче. Специален поздрав от Чичо Денчо и неговата прекрасна съпруга за малката. Бог да я благослови! Специално за малката Райна! Благодари на Феде Влеске, кай нам уплясман те оттера. Бари сила от динясман, ни сарте. Благодарина Феде Влеске, кай нам уплясма те оттера. Бари сила от динясман, ни сарте. Благодариме Ти за отговора, Господи. Цялата слава даваме на Тебе, Татко. Благодаря Ти, че отговори на молитвите им, Боже мой. Алелуя! Тук е ме вечно каслужина, тут на найде завистера. Ме воде сте вечно
kaži vines, taj večno mancar kao ves. Tu ke me večno ka svođina, tut na najde za bistera. Nebo jeste večno ta živines, taj večno mancar kao ves. Molim joma, taj šum jasma, odgovori ovdje njasma. Отново поздрав от Вуйчо и от неговата съпруга, от Денчо, за неговата племеничка. Бог да я благослови! Бог да благослови малката Райна, нейните родини, родители и всички брати и сестри. Хвала те, ти ме обичаш, ти ме обичаш повече от всичко. Ти го направи, ти го направи, благодаря ти. Ти ме обичаш, ти ме обичаш повече от
Господи. Ние Ти благодариме, Боже мой, за малката райна, Господи. Ние Те молим, Господи, Татко, сега Духът Ти, Боже, да се намеси, Боже мой. Нека, Господи, винаги, всякога, Господи, Духът Ти, Боже, да води, да напътства, Боже. Аз Те моля, Господи, когато ще дойде времето, Боже мой, тя да бъде, Господи, Татко, силно помазан и благословен от Теб. Нека, Господи, Татко, да бъде употребен от Теб, Господи, да използваш, Господи, за Твоята слава, Боже мой. Благослови, Боже, нейните родители, Боже. Благослови, Господи, всеки един, Боже, който наистина, Боже, ще бъде близо до нея, Боже. Благославяме, Боже, този ден, в който е Исус. Go!
Ава, пащу те, Ава, мати Ева. Пащу те, Ава, пащу те, Ава, мати Ева. Благослови ме, ман, благослови ме, ман, благослови ме, ман, Девла. Благослови ме, ман, благослови ме, ман, благослови ме, ман, Девла. Благослови ме, ман, благослови ме, ман, Девла. Благослови ме, ман, благослови ме, ман, благослови ме, ман, Девла. Девла, жанава, дай ман сърсиян, ту девла, жанава. Жанава, мо живот ти си те възденде, жанава, мо рукер си ту те девла, жанава.
Divina, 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 adorai. Divina, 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 divina,
Vai se lá, vinha a somar, e saquei.
Той направи в живота ти, че толкова много време чакахме този подарък от него, този скъпоценен дар. И знам и вярвам, че днес е специалният момент, в който Бог се довери напълно на моят брат и на моята снаха. Доверим се до толкова, че той им даде такова малко създание, за което те трябва да се грижат. И знаете ли, искам да ви кажа нещо. Обръщам се към брат ми и снаха ми. Имате от днес нататък, имате много голяма отговорност. Защото Бог ви се довери. И Бог показа своята милост към вас. Но и вие имате отговорност. Отговорност, както казва в Словото на Господа, че ако възпитаваме децата от ранна възраст, още от малки като деца, казва Бог, че до старостта си няма да изоставят Господа. Така че днес искам да попитам,
защитавате ли пред Господа, пред всички хора и пред ангелите, които са тук, защото ние не ги виждаме, но ангелите на Господа са тук сега в момента. Защото наистина ангелите на Господа докараха този подарък в животът на брат ми и снаха ми. Но днес обещавате ли пред Господа и пред всички хора и пред ангелите на Господа да учите малката Райна от малка възраст, още от дете, точно още когато почва да говори, обещавате ли да възпитавате в Господа, в Неговите заповеди, в Неговите принципи, защото днес ние циганите имаме различен манталитет. Учиме децата от малки да играят и да правят много други неща, но днес искам да насърча брат ми и снаха ми да възпитавате малката Райна в Господа. Що това е най-хубаво? Обещаваш ли, братчето ми, да възпитаваш малката в Господа? Обещавам. Розе, ти обещаваш ли да възпитаваш малката Райна в Господа, защото Бог ви се довери и Бог ви даде този подарък? Обещавам. Нека да бъдем слава на Господа. Знаете ли защо направят изповед? Защото сега брат ми и снаха ми направиха декларация. Направиха изповед. И както казва Словото на Господа, в езикът на човека има сила. Те днес направиха тази декларация. Те днес обещаха пред Господа. Те днес включиха, влезнаха в завет с Господа и я поверяват в ръцете на Господа и обещават, това е устно обещание. Обещават да възпитават малката Райна в Господа. И знаете, искам да ви кажа и ви уверявам, че това не го казва човек тук, това го казва Бог, това го казва Бог в Словото си, че до старостта си няма да изостави Господа. Така че днес благославям моя брат и моята снаха. Благословението на Господа да се стича от поколение на поколение. Децата на децата им да бъдат благословени и успяващи в Господа. Изповядвам и декларирам всички обещания от Божието Слово да слязнат и да почиват върху тях. Знаете ли какво означава почивка? Обещанията и благословенията на Господа да дойдат и да почиват върху брат ми, снаха ми и децата им, на тяхните деца и на тяхните деца. Искам да задам въпрос на всички хора. Когато се прибирате изморени от работа, какво искате? Нали искате почивка, търсите уют, да си почивате и когато си почивате ви е добре, така ли? Така нека така Божите благоволения, Божите благословения да дойдат и да почиват върху това семейство. Добре, сега нека да издигнем ръцете си, нека да насочим ръце към това семейство и към малката Райна и нека да се помолим, нека да ги благословим. Всеки, който благославя, ще бъде благословен. Небесни Татко, в името на Исус Христос, който е нашият Господ, заставаме пред Теб в основа на Твоето Слово, защото Ти казваш, каквото и да поискате от Отца ми в Мое име, като вярвате, ще ви бъде. Днес ние искаме от Теб, Господи, най-скъпоценното нещо, което можем да искаме. Искаме от Теб Духът Ти, Боже мой. Нека да дойде Духът Ти, Господи, и да почива върху малката Райна, Господи. Боже мой, моля Те за брат ми, за снаха ми, Боже мой, да им дадеш мъдрост, Господи. О, Боже мой, искам да им дадеш мъдрост, как да възпитават малката Райна в Твоите пътища, в Твоето повеление, в Твоето Слово, Господи. Да ѝ разказват, Господи, от Твоето Слово. Моля Те, Боже мой, дай им мъдрост. Господи, моля Те, Боже мой, за моята сестра Роза, Господи, да опазиш, Господи, от всяко зло, да лукавя.
Моля те, Господи, да закриляш. Моля те, Господи, от днес нататък животът ти да бъде пълен с щастие, радост и веселие, защото там, където и духът ти, има радост, има свобода, има веселие. Господи, затова те моля за моята сестра Роза, Господи, да я помажеш, да й дадеш мъдрост, да й дадеш спокойствие. Благодаря ти, Господи. Сега те моля, Господи, за малката Райна, Боже мой. Издигам я пред Теб, Господи, и я предоставям пред Тебе, Боже мой. И те моля, Господи, от днес нататък, Боже мой, Ти да имаш грижата за нея, да благословиш бъдещето й, да помажеш съдбата й, Боже мой. Днес изповядвам и декларирам помазана съдба от Господа. Днес изповядвам и декларирам, Боже мой, там където стъпва, да превзема територия за Теб. Днес декларирам живота ти да бъде прекрасен, детството ти да бъде изпълнено с щастие. Днес декларирам и благославям малката Райна с всички 8000 благословения от Библията, да дойдат и да почиват върху нея. Господи, благославяме децата на децата и, Боже мой, потомството и да бъде благословено, Боже мой. О, Боже святи, днес те моля, Господи, да подпечаташ, Господи, с кръвта ти нейното служение от днес, Боже мой. Аз те моля тя да бъде съд употребен в Твоята ръка, Боже мой, за добра употреба. Моля те да работиш мощно и силно чрез нея, Боже мой, още от ранна възраст. Както си работил в Библията с пророците, Боже мой, така те моля, Господи, пророческо помазание да слезне върху нея, Боже мой. Господи, благодаря ти, Боже мой. Благодаря ти, Господи, за този скъпоценен подарък. Господи, благодаря ти, Боже мой. Толкова съм ти благодарен, Господи. Благодаря ти, Боже мой. Молиме се в името на Отца, Сина и Святия да всички казваме да и амин. Амин. Благослови Малката Райна. Алилуя. Нека Господ Бог да ме благослови. Може ли да ръкопляскаме се? Силно, мощно. А нещо по-силно. Още по-силно. За Господа. Шумурам всички святи братия, които имат подаръци да дойдат на сестра Роза към бебето, за да може след това да преминеме към предаването на малката Райна. Нека Господ Бог да я благослови. Тук като дадете вашите подаръци, аз ще помоля сестра Наза да се подготви да хвали Господа. Алелуя! Thank you.
за малката райна, Господи. Ние те молим, Господи, Татко, сега духът ти, Боже, да се намеси, Боже мой. Нека, Господи, винаги, всякога, Господи, духът ти, Боже, да води, да напътства, Боже. Аз те моля, Господи, когато ще дойде времето, Боже мой, тя да бъде, Господи, Татко, силно помазан и благословен от те. Нека, Господи, Татко, да бъде употребено от те, Господи, да използваш, Господи, за Твоята слава, Боже мой. Благослови, Боже, нейните родители, Боже. Благослови, Господи, всеки един, Боже, който наистина, Боже, ще бъде близо до нея, Боже. Благославяме, Боже, този ден, в който има Исус. Идите, идите, тая, моя, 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 моя
Thank you.
Thank you.
Ланца. Благодари на Туке Дева, благодари на Туке Дева, благодари на Туке Дева, кай си мя Ланца. Благодари на Туке Дева, благодари на Туке Дева, благодари на Туке Дева, кай си мя Ланца. Благодари на Туке Дева, благодари на Туке Дева, благодари на Туке Shankara.
Днес нататък ти да я благословиш така, както никога. Боже, ние те молиме, тя да има право на хранене. Боже, растежа и да бъде по правилен начин, да придобие сила в тялото си. Аз те моля, Боже, за майката, моля ти за бащата, Боже, ти да благословиш и тях, татко, като изповядваме винаги в техния дом мир, любов и щастие. Затова издигаме Райна и я предаваме в Твоите ръце. Знаеме, че децата са дар от Тебе, Господи, и Ти мислиш най-доброто. Знам, Боже, че Ти си я призовал, Ти си я дал, защото тя е пропостено дете от Тебе, Господи, и Ти си я дал. Знам, Боже, че тя има план, Боже, имаш план с нея. Затова те моля, благослови и освети живота им, предаден в Твоите ръце. Благославяме я всички заедно в името на Отец, Сина и Светия Божий Дух. Райна да бъде благословена и осветена. В
ще бъде наистина момиче, което ще бъде в твоята ръка. Амин. Амин. Оболявам всички гости, когато има да си дадат подаръците, да дойдат един по един, да не се навличат всички върху малката арена. Нека Господ Бог да ме благослови. Бъдете благословени. И чакайте си реда, за да може да има ред и да има дисциплина. Бъдете благословени. Нека малко да стъпваме назад, нека Бог да ме благослови. Когато дойдете, престъпите на това място, да си дадете подаръка, елате един по един, за да може да има ред. Четеме Божието Слово, нека запазим малко тишина, нека да има малко мир, алелуя! Четеме Словото, което се намира в Матей 18 глава, от 1 стих. В същото време учениците дойдоха при Исус и казаха: кой е най-голям от небесното царство? Втори стих казва така: Исус повика едно от децата, постави го сред тях и постави го сред тях и каза: истина ви казвам, ако не се обърнете и не станете като децата, никак няма да пледете в небесното царство. И така, който се смири като... И така, който смири себе си като това детенце, е най-голям в небесното царство. Нека Господ Бог да го благослови. Знаете ли малката Райна? Вижте колко е малка. В този момент тя няма никакъв грях, няма никакъв недостатък. И затова Исус се обръща към всички нас, алелуя, и казва: докато не се обърнете като децата, никак няма да влезете в царството, защото едно малко детенце нито няма злоба, няма завист, няма коростолюбие, няма омраза. В него има чисто и свято сърце. Нека Господ Бог да ме благослови. Алелуя! Земята, Бога на Авраамов, Исаков и Якове, татко, ние издигаме Твоето свято име, Боже, име, което е над всяко име. Ние предоставяме сега малката Райна в Твоите ръце, Боже. Предоставяме я, Господи, в Твоите ръце, малката Райна, Господи, за да бъде опазена и закрита в името на Исус. Ние предаваме в Твоите ръце малката Райна, да бъде опазена, да бъде закрита от всички немощи и болести, Боже. Аз те моля, Боже, святи, сега в името на Исус, да вземеш контрол върху живота ни, татко. Молиме те, Господи, малката Райна, да бъде опазена, да бъде закрита. Молиме те, Господи, вземи я сега в Твоите ръце. В името на нашия Господ се помоли и казваме всички в съгласие: да и амин на Твоето Слово, Татко. Благодарим ти, Боже святи. Алелуя! Господи, ми всички на сега в мен. Господи, ние в съгласие на Твоето Слово полагаме ръце върху малката Райна, Господи,
И те молиме, Боже, семья ти, нека малката Райна да бъде в ръката ти, Боже. Благославяме живота ѝ, Боже. И нека от тук нататък, Господи, нека твоята протекция да бъде върху нея. Молиме те, Боже, това да тебе да расте в твоето присъствие. Предаваме я в твоите ръце, Боже. В името на нашия Господи благодариме. Благодариме ти, Татко, за този дар, който ти ни даваш. Благодариме ти, Татко, че ти благославяш живота на моя брат Сашо и живота на моята сестра Роза. В името на нашия Господ всички казваме да яви. Алелуя! Алелуя! Помазваме я, Господи, малката Райна, името на Отца, Сина и Светия Дух. Помазваме, Господи, майката в името на Отца, Сина и Светия Дух. Да, Сашо. Помазваме, Господи, моя брат Сашо, името на Отца, Сина и Светия Дух. Благославяме това семейство и тия те молиме, Боже, това семейство, Татко Небесен, да бъде в ръцете ти, Боже. Нека от тук нататък, Господи, прави това, което ти искаш с тях. Буди ги на зелени пазища, буди ги на бистри води, заради името ти. Благославяме ти, Господи, това семейство и всички, Господи, ти благодариме за този дар. Благославяме малката Райна, благославяме семейството, Боже. Благодариме ти, Господи, за тази радост, което ти даде в живота на моя брат. Нека да ръкопляскаме за Господа. Благославяме ти в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Нищо не ни остана, брати и сестри, освен да хвалиме и да дигаме царя. Помолявам всички гости да ти седат по местата, защото ще се слага храната. Нека Бог да ме благослови. Продължава с подаръците. Пулката ще мине за поздрав. Пулката ще мине за поздрав. Малката Райна, нали е пулка? Thank you.
Svaki na vas, svaki na vas dobija me. Našu name, našu name, našu name, deva tu, deva tu. Svaki na vas, svaki na vas, svaki na vas dobija me. Svaki na vas, samo tuk Isuse.
ми не е.